Няма повече така. Аз ви предлагам да сменим малко темата и да ви представя следващото видео с една актриса, която аз изключително много харесвам. Става дума за Снежина Петрова. Тя направи страхотна постановка Медея и сега с Албена Танева си говорят за това дали понякога е хубаво да помълчим, мълчим ли и каква е ползата от мълчанието, но и не само това. Сега ще я видим. Ох, как обичам като мълчат. Безкрайно съм щастлива да стоя до Снежина Петрова. Тя си ме спомня. Ние заедно сме се снимали в една реклама. И аз съм много щастлива, че съм така била с теб в една компания и тази вечер отново съм с теб. Поводът е много хубав. Номинацията ти в Жена на годината, послание във времето заради невероятния успех на Медея. Кажи ми какво преобърна за теб тази постановка. Промени всичко. Аз като си мислех, ако спечеля наградата, какво бих казала. Ето сега имаш възможност. Да. Много се радвам, че Цветана получи наградата. Наистина ние сме дълбоко свързани с нея. И дори през Медея, защото тя също е играла Медея. Случайно преди две години за мен ромските деца, например, бяха тези, които ме пресрещат на кръстовището и настояват да изчистят стъклата на колата. Нещо, което никога не ми е било приятно. Може би не съм имала достъпа до тях. Не бяха някаква тема в моя живот. И когато започнахме проекта, когато влязох в ромските квартали, когато изведохме децата от там, за да участват в спектакъла Медея, да ги срещнем с други деца от други общности, аз всъщност открих, че никога не е късно да преосмислиш позициите си, да намериш кауза. Това при мен се случи ето на такава възраст. Трудно ли е за хората в България да приемат различните? Трудно е, но не е невъзможно и трябва да се търси този тон на любов и много да се разказва какво се случва. Ако не разказваш, а разчиташ просто от само себе си да се случи смяната на нагласите, няма да стане. В едно твое интервю казваш, че много ти се иска да помълчиш за 10 дни. Това са едни медитации в Випасана. Все още ли си на този етап или вече не ти се мълчи? Много ми се мълчи, но даже когато на последното обучение в факултета, децата трябваше да освоят една пауза. Имат едно стихче, в което трябва да млъкнат, да кажат хм, и пак да направят дълга пауза. И те не могат да я направят тази пауза и казват, ние тук ще умрем от скука и публиката как така ще мълчим, нищо няма да правим. И накрая това им беше най-любимото упражнение, да стоят и да ме чакат. Да им дам знак и аз с око, и аз с нещо друго, с леко килваре на косата или на главата. И те да кажат, заради това, през тишината, аз няколко пъти го разказвам, вече си струваше цялото усилие. Те откриха смисъла на концентрацията, на покоя, на общуването без думи. И мисля, че така трябва и така да общуваме. Думите по някой път, да, правят големи бели. Сега ще кажа няколко думи само за този, даже ще кажа проект. Това е единствения случай, в който думата е подходяща Медея, за да разберете за какво говори тя за тези деца. Това е един спектакъл, който беше направен за Пловдивски античен театър. Игра се в Пловдивски античен театър, в част от програмата Пловдив, Европейска столица на културата. Само едно представление там, забележително, в което тя включи деца от различни етноси. Не само ромски, има турски, еврейски, арменски, абсолютно всякакви. Те се включват, докато се готвят и репетират, дори те рисуват своята представа за Медея. Медея, майката, която се превръща в чудовище и убива собствените си деца, за да отмъсти на Язон, който е изневерил. Между другото, собственото и дете пожелава да бъде сред убитите. Тя Медея убива две деца. Да. Така. И тя прави, имаше изложба, занимава се с тези деца. И тъй като ние много говорим за отношение към различните, за това как трябва да даваме пример. Ето това е нещо смислено и то чрез изкуството. И вижте колко е интересно в хода на обучението, което да излезем вече от конкретния проект, това да помълчиш за малко. Аз си дам сметка, че и в живота трудно го постигам. Защото реагирам остро, бързо. Някой нещо ми казва, някаква дума или някаква реакция. Хората тази казват не случайно, да, преброй до 10. Малко да помълчиш. Доста директна съм понякога. А агресията, вербална, понякога вербална агресия. Ти ми казваш нещо, аз ти казвам. И оттам едва ли не жетан е въргал. Аз съм абсолютно с това, което Снежина Петрова каза, че хората, които умеят да мълчат, са тези, които умеят да общуват истински, защото те наистина във всяка една дума, която казват, когато говорят, влагат смисъл и
това, което трябва наистина. Не говорят празни думи, защото хората много обичат да говорят и повечето от думите. Съгласна съм, че просто се смея на щуротиите на Влади, иначе... Той не иска да прави щуроти. И също така съм съгласна, че никога не е късно да намериш своята кауза и да започнеш да даваш. Защото за мен смисъл в този живот е наистина да даваш. Всеки иска да граби с пълни шепи, но когато откриеш къде и как пълноценно можеш да даваш най-доброто от себе си, тогава идва истинския смисъл в живота. Аз вярвам в това. И за паузите, и за мълчанието в изкуството, конкретно в музиката. Ти си много по-компетентен да кажеш. Огромно значение имат паузите, да. Огромно значение паузите. Паузите се... В музиката има паузи, които са както нотите, смисъл с определена дължина. А в театъра също знаем така наречената цезура. Пауза на Станиславски. Да, кога и къде да се направи. Изключително важно. Изключително важно е. В футбол е кофти. Има пауза в футбола, коя се получи. Е, при нас тази пауза е последните 25 години. Доста, да, има пауза. Има пауза. Но наистина е много важно това нещо. Аз се радвам, че тя е намерила път към ронските деца. Конкретно за това говореше. Защото аз, как да кажа, аз съм малко скептичен по този въпрос. Но живота е хубав. Може би и изкуството е точно. Може да бъдат приобщени ли? Не се приобщава нещо, което не иска да бъде приобщено. Това се отнася и за тях, и за родителите. Аз също като Криси мен... смятам, че изкуството може да направи това чудо, защото съм виждала и други деца, които... изоставени деца, които са доста агресивно настроени към света. Изоставени деца и ромски деца има разлика. Да, да, Юли, прав си, но те са доста затворени към света, към хората и към всичко. Изкуството е това. Което наистина успява да отвори тяхните сърца. Аз мисля, че има деца и деца. Аз в тази връзка да ви кажа. Да спазват нашите правила, както ние спазваме и да имат съответно нашите задължения, тогава нещата би могли да бъдат. Аз искам... Когато гледаме нещата на ние и тех, никога няма се оправят. Значи... Има един... Аз има един човек, който го обожавам от малцинствата, който никой не знае за него, Рома Нено, той е акордеонист, незрящ певец, който пее всички стилове, включително и цигански джаз, и е невероятен. И ако не беше българин, този човек щеше да е световна звезда. Аз в тази връзка... В България анонимен... В тази връзка искам да ви кажа нещо. В събота бях на концерт забележителен на световно известния унгарски циганин Роби Лакатош. Това беше нещо невероятно. С това ти казвам, че с изкуството може, Юли. Плюс това те са много музикални, имат дарби артистични. Ти искаш да кажеш, че след това занимание, което имат, да речем, театрален, някакъв самоден състав, те ще се приберат вкъщи и ще са под влияние на цялата общност, на нещата, които се случват там ли? Разбира се, че е така. Аз не вярвам в това нещо. Както и не вярвам в това. Много си спомням, веднага мога да цитирам моя приятел едно време от Дружба, Трайчо, който казаше, аз много мога и много знам, обаче пред мен има едно цък, което ми пречи. Той беше барабанист. С чувство за ритъм, но нищо повече. Видиш? Това има го и това насложено, че те могат страшно много, но не им се дава път. Те правят страшно много неща, но не им се дава възможност. Според мен не е така. Според мен трябва малко усилие да се положи от техна страна, да се опитат да живеят поне по начина, по който... Юли, не бива обаче да генерализираме и да казваме, че абсолютно не, всички но хора са част такива и се непобредими. Аз си спомням преди време в квартала в Столипиново спряха ток в колко блока, които не бяха плащали никога. Те се вдигнаха на революция, пуснаха им тока и те продължиха да не плащат. Това е друго, защото не, политиците ги използват. Не, глупости. Не, не, молите. А други коледни картинки има ли за да отвърнем коледния и добрия дух тук на панела? За мен наистина, като излезем от тази тема, изкуството има това облагородяващо свойство, това въздигащо свойство и особено досега и работата в ранна детска възраст с деца, без значение от етнос, без значение от происход или от културни предопределености, със сигурност развива. Да, ясно, че това не е единствения фактор, който ще ги направи хора или ще ги тласне в посока. Да, има и отвъраш други прозорци, не само този, който насича тя през улица. Защо мислите, че те са ощетени? Защо мислите, че те са... Не трябва да се делят хората на Шведия, Австро-Унгарци и такива. Никой не ги дели. И докато се казва те и ние, ще има бариера. Владе, никой не ги дели, моля ти се. Значи, ако един човек спазва законите и правилата, живота е еднакъв за всички. Да, ама не. Битът, който определя. Ето сега, един Чирков, може ли някой да каже, че той е успял, защото е циганин или пък другия не е успял? Веднага мога да, ако искаш конкретно, мога да ти кажа. Циганите са страхотни музиканти, но те са сръчни музиканти.
което може да се изтълкува като страхотно. Сръчни. Да, да, ма бихме могли да се образуваме. Аз съм циганин. Сръчен, безполно. Да ходим с гуменки, да ми е кеса, да се бутя на усмивка и живота да ми е песен. Аз ти можеш да искаш да си афроамериканец от щата Алабама. I'll be pretty, you'll be nice.